вълната я горим, да се острижат овцете, значи миналата година давахме 1000 лева. 1000 лева. И вълната я хвърлихме. Допреди няколко години по нея идваха момчета и стрижаха за вълната. Стрижаха за вълната. Но вече и това го няма. Ако отидеш да си купиш нещо от истинска вълна, струва много пари. Ами сигурно струва. И то трябва да струва. Само че... Защото е естествена. Да. Само че вече... никой не изкупува при нас. Значи преди години се бях замислила да кандидатствам по една европрограма за преработване на вълната и за преработване на торта в гранулирана тор за екоземеделие. Отказах се, не знам защо се отказах. Може би ще да бъде добра идея, защото никой пък не изкупува вълна. Но пък аз какво щях да я правя? Аз трябваше да си намерят какво да я правя. Аз добре ще изкупя, ще изпера, ще я преработя, но какво ще я правя оттам на после? Какво да я продам? И се отказах. Това за торта, какво става, моето дете? Главно ли си? Нали майка ти там? Това за торта беше също хубава идея. Не знам защо, просто отпадна ми като, може би, прекалено ангажирано с други неща и айде, моето. Само, че сега заради тебе няма да казвам. Айде, моето момче. Айде. Все, че си дебил, не мога да те претвърда. Така. Айде, деца! Айде, станете си, деца! Айде! Айде на запуска! Айде, бебета! Айде! Ставай! Ставайте! Хайде! Хайде, деца! Хайде, деца! Хайде! Ставайте! Хайде, бързо! Ставайте! Хайде! Не се чуди на къде да хванеш. Хайде, влизай! Хайде!